Днес ще ви разкажа за 5 от най-големите гафове в историята, които са довели до огромни загуби или са променили света завинаги. Номер 5 ще ви остави без думи. Когато Титаник е построен, той е наречен непотопяем. Липсата на достатъчно спасителни лодки и подценяването на предупрежденията за ледени планини водят до трагедия през 1912 година, при която загиват над 1500 души. През 1985 година Кока-Кола решава да промени рецептата на своята напитка и представя Ню Кока. Резултатът? Пълен провал. Потребителите я мразят и компанията губи милиони долари, докато връща оригиналната рецепта. През 2021 година контейнеровозът Ever засяда в Суецкия канал и блокира една от най-важните търговски артерии в света за 6 дни. Глобалните загуби се оценяват на около 10 милиарда долара на ден. През 1999 година НАСА губи космическата сонда Mars Climate Orbiter, защото един екип използва метрична система, а друг имперска. Грешката струва 125 милиона долара. През 2013 година САЩ пускат пощенска марка с изображението на статуята на свободата. Проблемът? Те използват снимка на реплика от Лас Вегас, а не на истинската статуя в Ню Йорк. Загубите се оценяват на 3,5 милиона долара. Тези гафове ни напомнят, че дори и най-големите организации и личности могат да допуснат грешки. Кой от тях ви впечатли най-много? Напишете в коментарите и ме последвайте за още любопитни факти.